Здравейте, вие сте с Real Hotel Reviews. Днес отново сме в спа столицата на Балканите, Велинград. Ако не сте гледали предишното ни ревю, може да го направите сега. Къде се намираме? Били сме тук отдавна, но сега ми е интересно да видя какво се е променило и с какво ще ме впечатлят, след като вече са 5 звезди, а преди бяха 4 звезди. Нямам търпение да разгледам вътре. Вече се настанихме в нашата стая. Тя е Deluxe Plus. Честно казано, малко съм разочарована, защото, както вече споменах, и друг път сме посещавали този хотел. Очаквах да има нещо малко пипнато от разликата на това един хотел да е 4 и да е 5 звезди. За сега в стаята не я откривам. Личи си, че има леко освежаване на стените, но от към мебелировка са си абсолютно същите. Дори има на места и се личи това, че са използвани за 5 звезди. Също така бих казала, при самото влизане от пръв поглед и оглеждане на стаята, забелязвам това, че в други 5-звездни хотели получаваме комплимент бутилка вода, а тук това липсва, както и разполагаме единствено с електрическа кана. Кафе машина няма някаква с капсули и тази електрическа кана ни предлага единствено инстант кафе. Имаме мини бар, който бих казала, че е бедно зареден. Имам чувство, че дори от хотела все още не са наясно 4 или 5 звезди са, тъй като тази покривка на леглото е с 4 звезди, кърпите и халатите също са пише 4 звезди, на тази папка тук 5 звезди, да се чуди човек. Така, иначе леглото е голямо, харесва ми, king size е, спокойно може да се спи с дете, което е малко по-малко. Ние избрахме тази стая, защото искахме да използваме евентуално и дивана, ако ни е тясно. Дивана е голям, разпъва се, може би като се разпъне, стаята ще стане малко тясна. Оставили са ни и някакъв топ матрак за дивана. Ще видим. Ако го използваме, ще ви покажем. Тъй като сме краят на октомври, но навънка все още е 26 градуса и през тези прозорци на пича, а вътре сигурно е 32 градуса, но се оказа, че хотела вече е минал на режим затопляне, охлаждането не работи, климатика дори като вентилатор не работи и вътре е адски горещо. Все пак от чистота е доста добре, чисто е, нямам забележки, подът е чист, няма някакви петна. Имаме и гардероб, който е доста голям и събира много неща. Банята ми харесва, чиста е. Мивката е изработена от технически камък. Имаме оставени тук малко консумативи, като душгел, сапунчета и шапки. Този тип стаи са единствените, които имат и вана и душ. Всички други стаи са само с душ. Ваната стандартна вана. И ето тук са кърпите, за които ви казвах, че все още си седи логото им с 4 звезди и определено има цивкав вид. Това е душа. Със сигурност, когато сме 3 човека, е удобно, че има 2 душа. Това ми харесва. Нещо, което лично на мен не ми харесва в този хотел, е осветлението в стаята. Тук имаме едно огледало. То е достатъчно голямо, е добре, но няма вградено LED осветление в него. Единственото осветление е от един плафон, който е на тавана и нощните лампи, но те не са много силни.
И връщам си думите назад за чистотата. На пръв поглед беше така, но има един пръст прах на нощното шкафче и следи от фондютен, които не са забърсани. Единственото хубаво, което ми харесва тук, са тези гривни, които са с NFC чип, който отключва стаите, може да се следи в стаята дали има човек, камериерките проследяват това и ако вие сте в стаята, те не могат да влязат. Също така те са водостойчиви и спокойно може да влезете вътре в басейна, което е много добра идея за други хубави 5-звездни хотели. Това е и терасата. Достатъчно голяма е, въпреки че част от стаите тук в хотела разполагат и с доста малки тераси. А гледката пред мен, този красив хълм, сега се е превърнал в строителна площадка. Искам да споделя и нещо, което се случи при нашето настаняване. След като пристигнахме тук, на входа не ни посрещна никой като пиколо, за да ни помогне с багажа, да ни се предложи помощ. Свалихме си ние куфарите и чантите, отидохме на рецепцията, бяхме настанени, но така и не ни се предложи помощ за багажа, за да се качиме до стаята. Може би е била някаква малка случайност и обикновено не е така, надявам се, но все пак това е канала Real Hotel Reviews и ние не криеме нищо от вас. И този канал е за да представяме всичко така, както го виждаме през нашите очи. Знаете, нашия канал не е спонсориран, така че може да си кажем всичко както е. Хотел разполага с наистина голяма и хубава площадка, но детският кът е много малък, няма почти никакви играчки, освен някакви плюшени. На малко по-големите деца не им е интересно, няма никаква анимация. Единствено една жена, която ги наблюдава вечер по време на вечеря. Определено най-голямото богатство на хотела е това, че разполага с много басейни. Това тук е външният кът от басейни на хотела. Четох един коментар, не само един даже, мисля, че тоалетните тук отвън на басейните се намират ето там зад мен и са тип екотоалетни. Наистина това е доста неприятно, при положение, че сме в 5-звезден хотел. И наистина се забелязва и нуждата от реновация на самите басейни, защото липсва много голяма част от плочките по дъното. Този хотел преди 3-4 години беше наша любима дестинация заради качеството, което предлагаше. Но днес мисля, че са далече от качеството на 5 звезди. 4 може би да, но 5 в никакъв случай. Храната за 5 звезди не отговаря в никакъв случай.
Няма разнообразие, безвкусна е, еднообразна е, повтаря се храната, телешко, свинско и пилешко. Едната вечер ще е с лук, втората с кашкавал, на третата с гъби. В смисъл, това не е за мен храна, подобаваща на 5-звезден хотел. Тази гледка, която ни изненада тук, определено е голям минус на стаята, защото още в събота сутринта в 8 часа се събудихме от шума на камиони и по-добре си останете в София, на праха, шума в Манастирски ливади и няма да имате никакъв проблем. Почивката ви е гарантирана. Паркингът на хотела е много малък, подземен, за около има-няма 20 коли и когато идвате тук, трябва да паркирате в строежа. Един съвет от мен, не си миете колата преди да дойдете. Няма смисъл. Матрака е удобен, но възглавниците в никакъв случай. Тези възглавници имам чувство, че са доста от отдавна и стават на едни буци, на едни топки и със сигурност си тръгвате от тук с болки във врата. Надявам се много скоро и те да разберат, че вече не са 4-звезден хотел, а 5-звезден хотел и трябва да започнат да предлагат качество подобаващо на такъв тип хотели, използвайки огромното си богатство от басейни, с което разполагат и да се превърнат в най-добрия хотел в Велинград. Тези петимата тук вече се абонираха, а вие направихте ли го? Не чакайте повече, за да може и следващата седмица да сме заедно в нов хотел.